Но нека да кажем нещо и за красотата на иконите. Иконите са повече от картини. Те са, поетично казано, прозорци към небето. Те не само показват как са изглеждали светиите, те разкриват кои са светиите в Божията слава. Западното изкуство улавя физическата красота. Православните икони показват духовната истина. Всичко в една икона има смисъл. Световете, жестовете, дори очите на светците. Всеки детайл говори за Божието присъствие. И всяка икона е една покана. Когато застанем пред иконата, тя ни въвлича в молитва и таинство. Иконите ни привличат към нещо, което е по-голямо от самите нас. Иконите правят нещо различно. Те обучават душата да вижда с очите на вярата. Иконите обаче са само една от красотите на православието.